Ето как работи новата ни гифт система, с която може да си гифтвате всеки един танц, обувка, скин или каквото искате от item shop на Fortnite. Първо, трябва да влезете в нашия сайт tategav.com и да изберете колко V-Bucks баланс искате да си купите, като може да изберете от 200 до 13 500. След като сте избрали колко V-Bucks баланс искате, трябва да изберете дали да го платите с карта и да го получите веднага на вашия имейл адрес, или да го поръчате с наложен платеж и да пристигне един ден по-късно, като ако направите достатъчно голяма поръчка за над 60 лева, ще получите безплатна доставка. В случай, че сте избрали да поръчате с наложен платеж, ще ви дойде V-Bucks карта, на гърба на която има код за активация. След като изберете с какво да платите карта или наложен платеж, трябва да попълните вашия имейл, две имена и останалите полета в полето ни за поръчка. След като сте завършили вашата поръчка и сте избрали да платите с карта, на вашия имейл адрес ще получите два имейла, един с номер на поръчка и благодарително писмо от нас, а втория с линк за активация на вашия V-Bucks. Ако сте поръчали с наложен платеж, вместо линка на физическата ви картичка, която сте получили от Еконт, трябва да сканирате QR кода и отново да следвате стъпките. Преди да цъкнете линка за активация на втория имейл, който сме ви изпратили, бъдете сигурни, че имате активен Discord акаунт, понеже той ще ви е нужен. Ако нямате или не знаете как да си направите такъв, може да гледате това видео тук или да цъкнете в нашия YouTube канал и да изгледате видеото как да си създадем Discord акаунт за точно минута и 20 секунди. След като вече имате създаден Discord акаунт, може да цъкнете линка и да го свържете. След като свържете вашия Discord акаунт с нашия сайт, ще ви препрати към gift.tategav.com. Там е необходимо да намерите бутона вход с Discord, който ако сте на компютър се намира горе вдясно, а ако сте от телефон, трябва да цъкнете хамбургера менюто и там отново ще ви се покаже копчето вход с Discord. Цъкате го, след това цъкате влез с Discord и балансът ви вече ще бъде успешно синхронизиран както с Discord ви, така и с сайта ни. Като горе вдясно може да видите колко е вашия V-Bucks баланс, в нашия случай е 2800, защото купихме толкова. Вие ако купите повече, там ще го изпише, а също така може и да се наслагва, т.е. да си купите 2800, след това да си купите още 200 V-Bucks и общо горе да пише 3000. След като вече успешно сте заредили вашия баланс, трябва да цъкнете на копчето свържи акаунт и там да свържете вашия Fortnite акаунт с нашия магазин, като просто си напишете Fortnite името. Ако играете от различна платформа от компютър или не знаете какво е вашето Fortnite име, може да цъкнете копчето, може да намерите вашето Epic Games име в настройки на вашия сайт, цъкате синичкото и там ще ви се отвори Epic Games сайта, в който пише вашето име. Като важно нещо, което трябва да подчертая, ако играете от PlayStation, вашето PlayStation име е различно от вашето Epic Games име и трябва да напишете вашето Epic Games име, за да може нашите ботове да изпратят покана на вашия акаунт. След като вече си знаете Fortnite името, пишете го в полето Epic Games потребителско име и цъкате продължи. След което изчаквате няколко минути, за да може всички наши ботове да ви изпратят покана в Fortnite, като е важно да приемате поканите на всички наши ботове. След като сте приели поканите на всички наши ботове, трябва да изчакате 48 часа, за да можете да са годни за гифтване, понеже знаете, че това е правило, което Epic Games са сложили, да сте приятел с някой в играта поне от 48 часа, за да може да си изпращате подаръци. А ако вече сте приели поканите на нашите ботове, не е нужно да чакате 48 часа, а директно може да се възползвате от новата ни гифт система. След като вече са минали тези 48 часа, може да цъкнете на полето с магазин и да изберете какво искате да си гифнете от днешния Fortnite Item Shop. Ако в полето магазин не може да намерите скина, който искате, може в нашата търсачка да напишете неговото име и ще ви излезе веднага, стига да е в днешния Fortnite Item Shop. В моят случай аз искам да си гифна ето тези обувки, цъкам на тях, цъкам купи сега и виждате съобщението, подаръкът е изпратен успешно. И мигновено буквално, когато направите просто един ресет на локъра и след това отидете отново в плейлогито, вашия подарък вече е в акаунта ви. Всичко това за под 3 секунди. И честито! Тук ще се научите как да ползвате новата ни гифт система и да си гифтате айтеми бързо и лесно от Fortnite Item Shop. След като сте си гифнали, ако искате да видите всички ваши гифтове или да сравните гифтовете вие с някой ваш приятел, може да цъкнете на копчето горе вдясно профил, там да отидете на подаръци и виждате как тук ви изписва всеки един айтем, който някога сте си гифнали, кога сте го направили и дори в колко часа сте го гифнали. Даже пише и кой бот точно ви го е гифнал. Важно нещо, което трябва да знаете е, че трябва да сте си пуснали настройката в Fortnite да може да получавате гифтове. В противен случай нашите Fortnite ботове няма да могат да ви изпратят гифта. Също така и не трябва да имате родителски контрол на акаунта, понеже ако имате родителски контрол на акаунта, отново не може да получавате гифтове. Ако не знаете как да спрете тези настройки, или имате други запитвания относно нашата гифт система, може да пуснете тикет в нашия Discord сервер, там нашия став ще ви съдейства, за да може да си ползвате гифт системата. Ако не знаете как да се оправите с Discord, съответно може да пишете на този имейл адрес, където отново ще ви отговори нашия став, или може да звънете на този телефонен номер, като отново там ще ви вдигне момче от стафа, който ще ви съдейства да оправи вашия проблем.